Присъстват 13 от 17 общински съветника, има необходимия кворум, на нещо извънредно заседание общински съвет. Давам думата за предложение по дневния ред. Нямаме толкова градове в сградата, трябва и нас на това на европейска криза ли какво е, че това няма представа. Да считам, че няма в режим на гласуване на дневния ред, който е за да гласува. Въздържал се, против, няма, с 13 гласа за се приема дневния ред към днешното заседание. Единствената точка от днешния дневен ред е относно ползване на временен безлихвен заем от бюджета. Носител господин Лайсанов пътува, отсъства от днешното заседание. Господин Рос също ангажиран, така че колеги имате думата и Жерно присъства лично в днешното заседание. Ако има нещо да добавя от името на носителя във връзка с днешното извънредно заседание, господин Лос, заповядайте. Нямам какво да добавя, благодаря. Колеги имате думата. Да считаме, че няма. Гласуваме за прекратяване на заседанието, който за да гласува. Въздържал се, против, няма. Поименно гласуване. Господин Боровински, госпожа Пенева, аз съм за, господин Саров, господин Матолов отсъства, госпожа Котелска, господин Фиданов, господин Карасони, господин Пашов отсъства, госпожа Младенова, господин Съдък, господин Филипов, господин Чукалов, господин Иманов, господин Чиев, господин Кадиев отсъства, господин Меков отсъства. С 13 гласа за се приема материала на днешното извънредно заседание. Поради изчерпване на точките по дневния ред, закривам заседанието и искам от името на Искър Иванов, горски и неговото семейство, да поканя всички общински съветници утре на 1 май на избора. Колеги, това е съобщението, което съм помощен да направя. Няколко има нещо